Забелязал съм нещо в себе си и много често моите клиенти споделят за същото. За трудността да си поискаме помощ. Колко много неща вършим и поемаме. Как сме свикнали да се справяме и дори когато ни е трудно, пак стискаме и си казваме, ще се оправим някакси. И вътре в нас обаче се натрупва една умора. И после има едно такова място в нас, което се нуждае от нашата подкрепа. Именно за това сега продължавам и аз да се уча и да уча моите клиенти как да разпознават своите емоции, да се свързват с тялото си, какво усещат, къде го усещат, от какво имат нужда, без да се обясняват и без да се оправдават. Да позволят някой да е до тях, да ги подкрепя, като това не ги прави по-слаби, а ги прави по-истински, по-меки и ги доближава до тях самите. И ако и ти носиш всичко сама, може би е време да опиташ нещо различно. Заповядай, ще те очаквам.